Една болница за рехабилитация още от създаването си. Когато говоря за болница, много често аз се изпускам и употребявам друга дума. Думата е санаториум. Курортът е уникален, защото тук има такава минерална вода. Вани са лечебни, смисъл масажи има, процедурите и съм много доволна. Затова съм вече втора година тук. Ценността на минералната вода е съдържанието на радон. Радона е радиоактивен газ с време на полуживота около 3,5 дни, което означава, че този газ в края на седмица вече не съществува. Той е продукт от разпадането на радия, но казва, че той много добре действа на младите органи. Младите органи, това са мозъка, жлезите. И по този начин се повлияват някои болести на човешкото тяло, на човека, които на други места не се повлияват. Подводен масаж се прави тип джакузи. Имаме сауна и парна баня. Такава подобна вода има във Вършец, но тази тук е малко по-силна. Селището не може да се разрасне, защото по принцип водата е малко. Имаме информация, че е 9 литра в секунда за целия курорт. Поради тази причина курорта не може да се разрасне, защото не могат да се направят по-големи почивни или лековити станции. Това е фитбал. И за пилата се използва, за гръбначни изкривявания, вестибуларен апарат, корекция в стойката. Когато е съществувал курорта преди години, в едно селце, което е около 1000 жители, е имало около 6000 пациенти, които са ползвали баните ежедневно. Тук са се хранили, тук са водили процедурите и така нататък. Ние не се хвалим, че можем да лекуваме всичко. Няколко са болестите. Групираме ги по групи. Това са функционалните на първо място. Това са психичните разстройства. Това е стреса. Това са конверзионните разстройства, паническите разстройства, фобийните разстройства. Наречен действително трябва да идват хора, които имат нужда да се преборят със страданието на стреса. Те тук ще намерят необходимите процедури, необходимото лечение, необходимото внимание и ще се почувстват много добре. Или както има една приказка, че хората, които идвали в Наречен, така се и поздравявали. Поздрав далечен от лудите в Наречен. Луд е този, който не идва в Наречен. Луд е този, който просто не знае
че съществува такъв курорт, идвайки в наречен, някой може да каже за него, че е луд. Тук няма луди хора. Тук има хора, които са обременени, които са психически натоварени и хора, които като дойдат, се чувстват много добре, а когато дойдат и втори, и трети път, просто оздравяват. Освен стреса, ние лекуваме и други болести. На първо място диабета. Полиневропатия при нас се повлиява много добре от методите, които ние прилагаме. Самата форма на диабета, на инсулинозависимия диабет, се повлиява толкова добре, че имаме случаи, когато пациентите казват: доктор, аз се излекувах. Ние знаем, че не може да се излекува това страдание, но ефекта на диабетиците е много голям. Втора голяма група болести на сърдечно-съдовите заболявания. Особено много хипертонията. Хората, които идват при нас да лекуват хипертония или по-народно му казано високото кръвно налягане, се чувстват много добре и значително намаляват стойностите на кръвното си налягане. А за всички знаем, че това е бича на болестите. Тук лекуваме и някои заболявания на централната и периферната нервна система, дископатиите, коренчевите заболявания, инсултите. С рехабилитация, с масажи, с кинезитерапия се повлияват много добре. Един от бичовете на съвременните болести, това е мултиплената склероза. Съвременна става с лакетна и китка. Комбинирано. Ето, прави се с всички сектори на движение. Точно така. Айде пак. Провеждаме лечебна физкултура при пациент с изкаран инсулт. Особености на всеки случай и работим по индивидуален комплекс. Сгъвай сега лактите напред. Така, цялото напред към стената и изправяй ръцете назад. Добре, още ще трябва ли? Хайде обратно сега, в обратна посока. Айде. Това е магнит ринг, който действа обезболяващо за много заболявания в дълбочина. Правим магнит за невроза при жената с такава диагноза на тази програма. Имаме един апарат, който го има само при нас и в Павел Баня в болницата. Казва се СИС или така наречения високоинтензивен магнит. Той е за остри хронична болка, за раменни стави, за дискови хернии, при възпалителен процес. Намираме се пред купчето Надеж. Ние тренираме фини движения. Възстановяваме функциите на пациентите, които са с увреди, както при централни, така и при периферни. Възстановява и зрителна, и двигателна функция. Това е масажна ръка и се прави масаж по хода на гръбнака. И раменен пояс съответно. Ако няма противопоказания, разбира се, дискови хернии, ако няма. Защо? Съвръщам, значи съм бил доволен. Работим по най по клинични пътеки и на свободен прием. Целогодишна ни е програмата без прекъсване. Класически лечебен масаж правя с вреда на ламбосакрални коренчета в момента. Първа процедура е. А иначе методите са едни. Това е на първо място водолечението. При нас се прави задължително според показанията. Примерно хората с високо кръвно не могат да ползват нашите бани така, както ги ползват хора, които нямат повишено кръвно налягане. Но има и начини съвсем други, както апаратна физиотерапия, така и необходимите процедури, лечебна физкултура. Това е салона за лечебна физкултура. Тук се провеждат групови занимания с различни диагнози. Процедурите са това: физиотерапия, водолечение, масажи, кинезитерапия. Намираме се в нашата фитнес зала, тъй като пациентите ни са с няколко направления по НОИ. Клинични пътеки и поп-пакети. Ние допълваме тяхната комплексна терапия с ангажиране в фитнес зала. Така че разнообразяваме с двигателните навици нашите пациенти. Аз съм рехабилитатор Владимир Викторов Лолов.
и много добре не оборудвана фитнес залата. Това се апликира вече на пациента спрямо зоната, в която трябва да му се слага. И спрямо диагнозата, по която е приета, нали, се обработва точното место, се прави апликация. В момента на нея на коляното апликация слага на местото, пристой да бъде 10-15 минути. Тази процедура се извършва с обикновена вода. Не е минерална, защото характерно за нашата вода е, значи, радонова, радона е газ. И когато се раздвижва водата, той излита и се губят химичните свойства на водата. Затова при нас се прави с обикновена вода. Имаме цялата гама физиотерапевтична апаратура, с която независимо, че идват и да лекуват и едно страдание, ние можем да помогнем за излекуването на дадено друго страдание. По този начин ние успяхме да сключим договор с здравноосигурителната каса. Най-много сме посещавани от турците, които напуснаха преди време България. Те просто превземат санаториума. Имаме 10 такива пациенти, които идват на свободно и със съответното удоволствие посещават и чувство на благодарност, да, като и признателност, че ние вършим много хубава работа относно тяхното оздравяване, което е много добре. Има една такава приказка: щастлив е този, чието подчинени също са щастливи, и нещастен е този шеф, чието подчинени са нещастни. Всеки да си гледа работата. Ама да си я гледа с удоволствие. Дори за мен по-точно е, че когато сутрин станеш от сън и изпитваш непреодолимо чувство да идиш на работа, да се видиш с колегите, с пациентите, когато почувстваш това нещо, другото е лесно. Зато и смятам, че когато ние седнем на масата и говорим като равни, те знаят кой е шефа, а пък аз знам, че те са ми близки и мога да ги хокам, ако трябва, без да ми се сърдят. По-скоро да си вземат бележка. Е, понякога ми икономисват някоя магария, ако са направили, и то по-скоро за да не ме обидят, но сериозни пропуски в нашите отношения няма. Най-важното, което гледаме си работата, и не на последно място, Негово Величество пациента. Казвам го съвсем искрено. Не сме голяма болница. Не сме болница за активно лечение. Нито пък аз съм професор Генчо Начев. Но ние си имаме своето място в рехабилитацията на болестите в България. Тоест, болниците за рехабилитация, било то специализирани, многопрофилни или болници за долекуване, те са точно в помощ на тези болници за активно лечение, където ние да подпомогнем, да отбременим болниците за активно лечение, хората да дойдат при нас, да се полекуват и да тръгнат на работа щастливи и доволни. Аз съм доктор Ени Лефтеров, шеф на болницата и по специалност хирург, и работя като хирург 41 години. Това ми харесва и това работа. Аз съм бил управител на държавната болница, след това, която стана общинска, и тъй като исках да променя нещо, но нямах възможност, тъй като не ми се позволяваше от общината да направя това, което искам, реших да направя частна болница. Направихме истинска многопрофилна болница за район като нашия.
която сама по себе си управлението е частно, но погледнато реално тя е по-социална от която и да било болница. На територията на болницата има разкрити 9 отделения с легла и това значи, че имаме 9 специалисти дежурни 24 часа. 6-7 отделения без легла, както имам и разкрит медицински център към болницата, където стават прегледите в доболничната помощ. При нас имаме детско отделение, ОРЛ, реанимация, хирургично отделение, в което имаме разкрит сектор урология, ортопедия, инфекциозно отделение, вътрешно отделение, нервно отделение, кардиологично отделение, което е характерно, че имаме ангиографска лаборатория, т.е. правене на коронарографии или спасяване на пациенти, които идват с остри миокарден инфаркт и акушер-гинекологично отделение. Това е реанимационна масичка за новородените. Няма прилица. Ти си бяла, аз сега не. Това са ни отделенията, които с легла. Имаме разкрити 175 легла, които са ни напълно достатъчни. Града и района, който обслужваме. Имаме отделение без легла. Това е диализата с 11 апарата. Обслужваме Дупница и район за хрониодиализа. В общинската болница няма такова отделение. Имаме рентгеново отделение, което разполага с модерна апаратура, два скенера, два мамографа, графичен и скопичен апарат, ядрено-магнитен резонанс към рентгенологично отделение, клинична лаборатория, също работеща 24 часа, микробиологична лаборатория, патоанатомия, физиотерапия. Това са отделенията без легла. В COVID отделението бяхме разкрили 45 легла. Почти всички бяха заети с подаване на големи количества кислород, което ни затрудни по отношение на набавянето на кислорода. Както знаете, за това заболяване няма алгоритъм, който да е категоричен, че би помогнал. Пациенти, които са с неясно заболяване, с висока температура, кашли и са задушаване, би трябвало да потърсят лекарска помощ, а не да стигат до самолечение или лечение по телефон от GP-та. Поред мен е малко е преекспонирано така наречените вълни, първа, втора, трета вълна. За първи път се случва, като че ли вниманието е насочено само и единствено към COVID-а, и другите заболявания остават на заден план, което не е нормално. Пациентите са изплашени, хора с сърдечно-съдови заболявания, просто не смеят да постъпват в болница, да не бъдат заразени от COVID, както и онкоболните. Като профилактика единствено и само лични предпазни средства. Маски и ръкавици. Не винаги. Имаме неотложен кабинет, през който минават пациентите след 20 часа и събота и неделя 24 часа. Този кабинет покрива всички джипита в района. Пациентът е човек, за който ние бихме се грижили и бихме помогнали доколкото е възможно. Екипът е пълен по отношение на лекари. Имаме намаление на сестринския състав и работа доста пенсионери. С надежда, че може би някои неща ще се подобрят по отношение на здравеопазването, като Министерство на здравеопазването би взело решение като един екшън план за 18 месеца да се възпроизведат медицински сестри, среден медицински персонал. То не е задължително да бъде виш персонал сестрински, може да е среден медицински персонал, да поемат нуждите на здравеопазването. И то не само в нашия град, в цяла България така. Ние непрекъснато подновяваме апаратурата поетапно. Това, което ни е необходимо, го подменяме. Не е лоялната конкуренция, която е между болниците, държавни, общински и частни болници. Частните болници сами закупуват апаратурата, сами поддържат сградния фонд, докато държавни и общински болници са дофинансирани от държава и общини, което някакси не е честно. Така получените пари от здравната каса при тях се разпределят само единствено за заплати, докато в частните болници се разпределят за заплати и за поддържане на болницата като апаратура и поддържане на сградния фонд. Непрекъснато
някой критикува здравеопазването, но здравеопазването е значително по-добро от страни много по-богати и по-развити. В България пациентите могат да видят реално лекар, който да ги прегледа и наистина да ги лекува. Докато в Англия такова нещо не се случва. Излекуваните пациенти са рекламата за нас. Да са живи и здрави и да продължим така да работим. Удовлетворен от работата, която е свършена.